възможно. Събирам сухилиста наоколо и се опитвам да бъда полезен за Джон. Той сега се трепе да прави неща, които биха ми отнели твърде много време. Или биха ме застрашили. Сега ще събера бамбук за заслона. Виждате, че тук има доста. Точно това търсех. Трудно може да се намери по-здрав материал за заслон от бамбук. Той е по-еластичен от много видове стомана и е най-здравото дърво на земята. Късметлии сме, че имаме всичко това наоколо. Материалите са на една ръка разстояние. За жалост нямам чук и бирони, но природата пак ще ми помогне. Ще вържа всичко с лиани. Ще огледам тук. Тук видимо е минало някакво животно. Земята е отъпкана. Ще използвам парче бамбук, за да направя капан. Ще разцепя ствола, за да образува кинетична енергия, да защита животното. И двамата сме уморени и имаме нужда от калории. Не мога да изпусна тази възможност. Имам шанса да заложа кабан. Може да извадим късмет. Човек изхабява средно 90 калории в час при спокойно ходене. Активното натоварване и надморската височина могат да увеличат разхода до 500 калории в час. Трябва да намерим храна, и то не растителна. Трябват ни белтъчини и калории. Ако останем без енергия, ще ставаме все по-слаби и може да умрем. Номерът е да се разцепи цялото до тук. Бамбукът се разцепва и се разтваря с пръчка. На нея се закача примамка. Животното я издърпва, а бамбукът го защитва за врата. Двете половини се събират и го хващат. Трябва ми спусък. Ще го направя от бамбук. Но ми трябва и връв. Разбира се, имам връзките на обувките си. Сменил съм ги със специална армейска връв. Тук има 7 корди, всяка издържа по 20 кг. Обвивката издържа 80 кг. 7 по 20 и 1 по 80, общо 220 кг. Паракордата се използва за пръв път от американските военни в парашутите по времето на Втората световна война. Това са кордите вътре. Ще ги изкарам от връзката и ще ги използвам за капана. Вече на земята войниците открили, че тънките корди са изключително полезни. Може ли да се ползват за закачане на екипировката и за транспортиране? Ето ги. Виждате, 7-те корди. Всяка издържа по 20 кг. Човек може да заложи 20 неуспешни капана или пък един успешен. Последните разбрах, че животното е минало тук наскоро, през последните 6-8 часа. Това е спусъкът. Ще вържа един плод, който намерих на края на врата при спусъка. Плодът мирише много силно. Животното ще го надуши. Сочене. Всички животни наоколо ще го надушат. Бамбукът е много здраво дърво. При отпускане възвръща първоначалната си форма със силен удар. Ето така. Сега гледам да не кихна. Капанът е заложен. Трябва да се връщам, вече се стъмва, а Коди ме чака за заслона. Често срещана тук змия. Отровна е, така че я отбягвам. Вижте окраската ни. Слива се напълно с лианите. Тази отровна змия обитава Централна и Южна Америка и достига дължина до 2 метра. С отровата си обездвижва дребните гризачи преди да ги изяде. За пръв път виждам такава. Малка е, но джунглата си иска уважението. Не се закачайте с такова животно, може да ви докара анафилактичен шок. Не са ме хапали змии и не искам да ме хапят. Със сигурност ще тръгна в обратната посока.
си правят заслон за първата нощ от към джунглата. Ще направя просто скеле. И двамата сме изтощени. Трябва ни просто покрив да ни пази от дъжд. Няколко пръта и няколко листа ще са достатъчни. Виж колко са големи. Добър улов. Как да не се възползваш от лесно режещ се бамбук, удобни лиани и огромни листа. Скелето се прави елементарно, мяташ му няколко листа и заслонът е готов. Искаш ли следващия път? Да. Ето. Трябват ли още отзад? На мен ми изглежда добре. Нека просто сложим един протокторен, за да се държи всичко здраво. Какво има? Капанът определено му е счупил врата. Било е вече мъртво, когато го цапардосах. Това пък какво е? Агути. Агуми ли? Не агути. Не е голямо, но пак си е храна. Сурово ли ще го ядеш? Не, ще го опека на огън. Какво? Трябва само да напалим огън. Мислех, че ще се зарадваш да намерим храна. Малко съм шокиран. Не искам да ти прецаквам, брати. Да го правиш. А дали ще добием огън? Нали си спец в областта? Запали един огън. С какво? Не сме го обсъждали дори. Тогава аз ще го запаля. Виж, гладен съм. Ще го изям това. Ще си го разгледа с теб, но ще го опечем и изядем. Коди отдавна се занимава с това, но аз имам свои идеи за нещата. Нямаме кибрид. Всичко наоколо е влажно. Ще трябва някак да запаля огън с фенера. Ще изкарам крушката. Имам една идея и ще я пробвам. Ще изкараме крушката и ще я счупим, без да чупим жичката. С нея ще запалим пламък за огъня. Добре. Най-трудното ще е да счупя стъклото, без да повредя жичката. Обикновените крушки имат тънка жичка, през която минава ток. При наличие на ток, жичката се нагрява до 250 градуса по Целзий. Ще го сглобя пак, да не изгубим нещо. Фенерът трябва да работи. Сега ни трябва плосък камък. Ще изчупя крушката с ножа си, но трябва да е плосък твърд камък. Няма да го търся, куцайки. Ще си стоя тук. Дръж, отивам да потърся. Добре. Дори специалист като Голди трудно ще намери сух материал за палене тук. Огънят не случайно е един от основните елементи. Не само е много полезен, но дава и психологически стимул. Ако в нашата ситуация можем да си напалим огън, без да подпалим джунглата, това ще е силен стимул за оцеляване. Много важен в такава критична ситуация. Сега вадя и усупвам дървесна сърцевина. Връзвам върната на нещо като гнездо. Това е рамката. Има малка плътнатина за прахана. Не знам дали ще се запали от фенера. Може да се запали като от кибрид или пък да тлее като триене. Затова имам план А и план Б. Храната е хубаво нещо. Стига да може да се яде. Сега остава Джо да запали огъня. Такъв камък ми трябваше. Иначе това агути е безболезно. Това е много деликатен момент. Имам само един опит. Всичко зависи от него. Трябва да внимавам. Няма да имам втори шанс.
здрава е. Мисля, че жичката е здрава. Виждам я. Да, това ми трябваше. Трябва много да внимавам. Жичката е по-тънка от човешки косъм. Добре. Затворена във вакуума на крушката, жичката запазва температурата си, докато получава захапване. Само да се запали и те оставям на мира. Не знам дали ще стане и се изнервя. Ще стане. Имай вяра. Готов ли си? Броим до три и почваме. Едно, две и праз. Да. Имаме само един минимален шанс. Жичката ще прегори за част от секундата. Ако топлината не достигне влакната, няма да запалим никакъв огън. Това е. Едно. Две. Три. Двойно оцеляване. На вулканичен остров в Никарагуа, Джо и Колби имат един единствен шанс да запалят огън от откритата жичка на крушката. Готов ли си? Тя ще прегори за част от секундата след включването. Броим до три и действаме. Едно, две и праз. Да. Едно. Две. Късай влакна и ги слага отгоре. Хайде. Хайде, братле. Още. Веднага. Слагам го. Продължавай да късаш. Продължавай. Да. Не бързай да се радваш. Не бързай. Слага още. Не го задушавай. Готово. Имаме си огън. Поздравления. Право на това. Мразя да губя.